Балансът между семейния и трудовия живот отслабва позициите на жените на пазара на труда. Това води до забавянето на кариерното им развитие, а в много случаи и до отказ от работа. Затова синдикатите предлагат да има облекчение на данъците, като те бъдат намалени наполовина. Аз смятам, че тук не трябва да се работи на парче, но трябва да се види един цялостен модел на семейно подоходно облагане, който да стимулира, отново казвам, както демографията от една точка на децата, така и да направи възможно грижата за възрастните хора да бъде по-прилична. От друга страна, ангажимента и възможността на тези, които ги няма на пазара на труда, всички пищат и реват работодателите, че няма работници, няма служители, а именно жените, да се връщат все по-успешно и по-интегрирано да участват в нашия пазар на труда, който е силно дефицитен. Друга тенденция е жените да заемат предимно нископлатените браншове, където месечното заплащане е около и под 500 лева. Заплатите, където са с чисти доходи над 1000 лева, има два пъти повече мъже, отколкото жени. И това показва наистина едно така не до край прецизно и коректно според пазара, да го кажа така, разпределение на заетите по пол и равнопоставеността между тях. В резултат на ниското възнаграждение през годините жените получават и по-ниски пенсии. Затова синдикатите предлагат за тях да се възстанови семейното подоходно облагане и да се въведат стимули чрез данъчен кредит и данъчни облекчения. Настояват такива да има и за работодателите, които изграждат детски градини, детски стаи и клубове по интереси.